Да. Здравейте ви в блог серия, или тези, които ме гледат. Реших да играя Слендърмен. В момента съм с един приятел вкъщи. И ще играем Слендърмен, за жалост. Играта не е много страшна. Играта не е много страшна. Трябва да събереш 7 бележки и да излезеш от 8. Не бяха ли 7? 8 бележки и да излезеш от града. Но мисля, че след като вземеш първата, тръгвата гони някакъв бял изрод, който нали се казва Слендърмен. Като играем двамата, мене пак ме страх. Не знам като играем сега за вас, драги зрители, дали няма да ме е страх, ама... Така, ето тук даже виждам вече първата... Има ли финер? Да, има. Тук вече не... Да, виждам първата бележка, драги зрителя. Препоръчително да не светите. Да, впрочем не е много добре да свети, защото Слендърмен е така... Нали, виждала? С WAS да се ходи, с дясно копче се обират бележките, така ли беше? Да. Don't stir. Баш на малата. Да, с ляво копче се обират бележките, с дясно за света и се изгася фенерчето, както и с сефа. С шрифта се бяга бързо, след малко ще ме видите. Като бягам. Слендърмена представлява един човек с без лице. Черен костюм, иначе облечен хубаво. Ай, сега ще го видите. И... Тъго няско да ти са бъснах в вратата. Има много версии на Слендърмен. Аз избрах да играя 7 улица. Защото съм прост. Но да не ми пука. Ако сте безстрашни като мене. Има гора, има някакъв планетариум или како беше там. Честно казано, ме е страх да събирам повече бележки. Мисля, че тук е Слендърмен. Да, ето това е Слендърмен, да ми. Fuck you! Пах ти пича как се телепортира. Дай го обаче се скри. Да бе, телепортира се. А тук видях бележка вече. What the fuck, Слендърмен го страх от тебе. Преди ма... това да беше да бягаш от мене. Fuck you, guys. По принцип в тази игра никога не трябва да се обръщате. Обърнете се назад. Знаете ми. Ще видите вашия приятел. 50% е за вас. Да. 100. И аз тук сега взех бележка, ама на къде... Сега ако се обърна, той ще зад мене, човек ще ми вземе акъла. Ето, когато тръгне се смалява екрана на видео, означава, че Слендърмена е някъде до вас. Което аз съм забелязал също. Че става така. Сега ако се обърна, ще зад мене, човече. Искате ли да ви кажа да я газете? Ето вижте. Не, няма го. Сега ще дясно на мене или ляво на мене. Предпочитам да е... Фък! Някъде близко до мене, някъде близко до мене, някъде близко до мене. Май ще ма фани. Ще ма фани. Пути ма фани. Да, ето той е твърде близко до мене просто. Казах ви, да, изтели, обърнете ли за секунди, той е зад вас. Има и песничка, но аз играя в момента само на микрофон. Ето той сега плътно зад мене е човек, просто... Сега ще ма фани, ще видите. Ето! Дами и господа, това е Слендърмена. Сега ще го видите от по-близък екран. Да, това е пича Слендърмен. Бах ти готиня, дете. Ой, но пак ма фана!